Здравейте, ние сме пастор Младен и Карина Антонови, пастори на Църква Възкресение живот в град София. Ще се радваме да изгледате това послание до край. Също така можете да се абонирате за канала и да го споделите с приятел. Бъдете благословени! Нека да се справим заедно пред Господа тая вечер. Словото на Бога казва: колко са мили Твоите обиталища, Господи, на силите. Копнее даже премира душата ми за дворовете Господни. Сърцето и плътта ми радостно викат към живия Бог. Дори връвчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, гдето турия пиленцата си. При Твоите олтари, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. Блажен онзи, който живее в Твоя дом. Те всякога ще Те хвалят. Блажени онези човеци, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Минаващи през долината на плача, те я преобръщат на място на извори и есенният дъжд я покрива с благословения. Те отиват от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи, Боже на силите, послушай молитвата ми, преклони ухо, Боже Яковов. Боже, щите наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазаник, защото и един ден в Твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Предпочел бих бил да стоя на прага на Твоя дом, отколкото да живея в шатрите на нечестието, защото Господ е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава и няма да лиши от добро ходещите в непорочност. Господи на силите, блажен онзи човек, който се уповава на Тебе. И ето, Господи, тая вечер идвам пред Тебе да Ти отдадем цялата слава, Господи. Да Ти кажем, Господи, Ти си нашия Бог. Ти си царят на царете и Ти си, Господи, този, който заслужава нашето хваление. И ето Твоето име издигаме, Господи, и копнеем за Тебе. Молиме Те, Татко, залей жадната земя. Дошли сме, Господи, жадни и гладни за Твоето присъствие. И молиме Те, Боже, изпълни всяко едно сърце. И говори ни тая вечер, Господи, защото имаме нужда от Тебе, Боже. Ти си нашия Бог, Ти си нашия Татко, Ти си нашият Създател. Ти си, Господи, този, когото обичаме, този, на когото отдаваме цялата слава, цялото поклонение, цялата почит. И издигаме, Господи, ръце към Тебе и казваме: Боже, велик си Ти и няма подобен на Тебе, Татко. Хвалим Твоето свято име. Свят си, Господи, достоен си за хваление. Прими слава, Боже. И сега цялата земя Те хвали, достоен си, Ти си нашия цар. И Ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята Ти за живота ми, завинаги. Ти не се променяш, Ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята Ти за живота ми, завинаги. Словото Ти вечно е, Ти си Алфа и Омега. Начало си и край. Ти си агнето, Ти си агнето и смирения слуга и Господар, и
сега цялата земя те хвали. Достоен си, ти си нашият цар. И пеем, ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята ти за живота ми. Завинаги. Кажи му тази вечер, ти не се променяш. Ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята ти за живота ми. Завинаги. Алелуя. Завинаги оставаш верен ти, завинаги. Дори света да се руши, завинаги. Оставаш верен ти, завинаги. Дори света да се руши, завинаги. Оставаш верен ти, завинаги. Дори света да се руши, завинаги. Оставаш верен ти, завинаги. Дори света да се руши. И пеем, ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята ти за живота ми. Завинаги. Ти не се променяш. Ти не се променяш, същия си вчера, днес, дори завинаги. Никога не отпада волята ти за живота ми. Завинаги. Славен е царя, владеещ света, славен възкръсна, срази той смъртта. Славен и истинен и справедлив. Нищо с него Живо не заедно с ще нас. се срази. Славен е царя. Славен е царя, владеещ света. Славен възкръсна, срази той смъртта. Славен и истинен и справедлив. Нищо с него Славен не е ще царя, се кажи го сравни. отново. Славен е царя, владеещ света. Славен възкръсна, срази той смъртта. Славен и истинен и справедлив. Нищо с него не ще се сравни. и пея хвала, о душа на Господа. И пея хвала, о душа на Господа. Господ е жив, Господ е жив, не ще замълча, Не крия в мен радостта. и пея хвала, о душа. На Господа и пея хвала, о душа на Господа. Хваля те, Господи, в радост и болка. Хваля те в трудния път към върха. Хваля те в битката, хваля те в битката, понеже аз вярвам. Победата идвам, победата идва, щом пея хвала. И всеки мой дъх, И всеки мой дъх е причина да пея хвала, о душа на Господа. И пея хвала, о душа на Господа. Господ е жив, Господ е жив, не ще замълча, не крия в мен радостта. И пея хвала, о душа на Хваля те, Господа. Господи, хваля те, Господи, в страх и съмнение. Хваля, защото знам, ти си в контрол. Хвалата към Тебе, хвалата към Тебе е моето оръжие. Съпаря с
стените на Ерихон. Всеки мой дъх и всеки мой дъх е причина да пея хвала. О, душа на Господа, и пея хвала. О, душа на Господа. Господ е жив, не ще замълча, не крия в ме радостта и пея хвала. О, душа на Господа. Славен е царя, кажи го. Славен е царя, владеещ света. Славен възкръсна, срази той смъртта. Славен и истинен и справедлив, нищо с него не ще се. Славен е царя, славен е царя, владеещ света. Славен възкръсна, срази той смъртта. Славен и истинен и справедлив, нищо с него не ще се. И пея хвала. Можем ли всички заедно да пляскаме? О, душа на Господа, И пея хвала. О, душа на Господа. Господ е жив, не ще замълча, не крия в ме радостта и пея хвала. О, душа на Господа. и всеки жив, и всеки жив. О, душа да хвали Бог. Алелуя! И всеки жив. О, душа да хвали Бог. Алелуя! Хвалим Теб, Исусе, стой си. Татко, тая вечер издигаме святото Ти име, защото, Боже, няма подобен на Тебе. Защото, Господи, Ти ни направи свободни. Ти си, Господи, този, който си простил нашите грехове. Всеки един грях. Ти си, Господи, този, който плати цената. За да бъдем, Господи, тая вечер ние свободни, да хвалим Твоето свято име, Господи. Да Те издигаме, Боже. Ти ни направи свободни, за да живеем в Тебе, Господи, и да имаме нов живот. И ето тая вечер, стоейки в Твоето свято присъствие, ние Ти отдаваме цялата слава, цялата почет и цялото хваление, Боже. Копнеем за Тебе, Боже. Копнеем за това Ти отново да ни посветиш. Копнеем, Господи, отново Ти да дойдеш на това място, Господи, и да чуем Твоя глас. Да опитаваш нашето хваление, Господи, което издигаме към Тебе, Боже. Защото за Тебе пеем, Боже, в Твоето име сме се събрали. Да кажем: свят, свят е Господ, твърде достохвален. Свят е Господ, този, който е същия вчера, днес и завинаги. Царят на царете. Издигаме Те, Господи, на това място. Копнем за Теб, Исус. Няма подобен на Теб. Хвалим Те. Бих могъл да Те хваля вечно аз.
за любовта ти. През хълмове и планини тече с любов реката ти. Отварям своето сърце, ела и ме освободи. Щастлив съм аз да бъда с теб, издигам всеки ден ръце, ще пея винаги. О, кажи му тая вечер, бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любовта ти, Боже. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любов. През хълмове и планини, през хълмове и планини тече с любов реката ти. Отварям своето сърце, ела и ме освободи. Щастлив съм аз да бъда с теб, и стигам всеки ще пея за твоята любов. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любовта ти, Боже. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любов. Чувствам, че танцувам. Безумие знам, но щом света познаете, знам ще затанцува, както ние сега. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любовта ти, Боже. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любов. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любовта ти, Боже. Бих могъл да те хваля вечно аз и да пея за любовта ти. Благодарим ти за тази любов, която ни привлича към теб, Господи. Благодарим ти, Боже, за това, че ти си ни привлякал с любовта си, не с страх, Господи. Благодаря ти, че твоята съвършена любов сега пропъжда всеки страх, Господи. Чупи оковите на страха, Господи. Разрушава срама, Боже, и Господи влиза на най-дълбоките места. Тя изцелява, тя утешава. Тя, Господи, е тази, която ни прикрепва към теб, дава ни да те желаем, защото, Господи, ние сами по себе си нямаме естествено желание към теб. И сега ти благодаря за тази любов, Господи, която ни е привързала към теб и те моля да ни я откриваш все повече в нейната цялостност, Господи, в дълбочината и в височината, широчината и дължината на тази любов. Моля те да я познаваме лично. Моля те, Господи, тя да е откровение за нас, тя да е нашия корен. Ние сме вкоренени в твоята любов, Господи. Това казва Словото. И аз се моля наистина да живеем вкоренени всеки ден, Господи, постоянно, когато сме в изпитание, когато сме в радост, когато, Господи, си почиваме, когато сме в работа, Господи. Моля се да си почиваме в тая любов, да сме основани в тая любов. Благодаря ти, Святи Дух, за тази вечер и те моля, напои ни с любовта си, откривай ни любовта си. Слава да е на твоето име, Господи. Духът ти живее в мене и ще хваля винаги тебе. Духът ти живее в мене завинаги, завинаги. Духът ти живее в мене и ще хваля винаги
Тебе. Духът Ти живее в мене завинаги. Кажи му отново, Духът Ти, Духът Ти живее и ще хваля. И ще хваля винаги Тебе. Духът Ти живее в мене завинаги, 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 завинаги. Халелуя, аз не се боя. Исусе, ще живея винаги с Христа. Алелуя, алелуя, няма да съм сам. Исус, ще живея завинаги с Христа. Бог е мой пастир, Бог е мой пастир. Той ще ме води през прави пътеки. Той е с мен. Бог е Спасител, Бог е Спасител. Той ме изкупи, Той ме изкупи. С кръвта си пролята, с кръвта си пролята. Той плати. Алелуя, алелуя, аз не се боя. Ще живея завинаги с Христа. Алелуя, няма да съм сам. Аз съм в Теб, в Твоята ръка. Аз съм в Тебе, в Твоята ръка. Ти утешаваш, Ти утешаваш. Сърца изцеляваш. На Теб се надявам, на Теб се надявам. С Теб вървям, с Теб вървя. Ти обещал си, Ти обещал си. Дори в долината на мрачната сянка, на мрачната сянка, ще бъдеш с мен.
съм сам. Ти си с мен. Няма да съм сам. Духът ти е с мен. Можем ли заедно? Няма да съм сам. Ти си с мен. Ти си с мен. Няма да съм сам. Духът ти е с мен. Няма да съм сам. Ти си с мен. Няма да съм сам. Духът ти е с мен. Духът ти е с мен. Духът ти живее в мен. Кажи го. Духът ти живее в мене и ще хваля. О, Духът ти живее в мене завинаги, завинаги. Духът ти живее в мене и ще хваля винаги тебе. Духът ти живее в мене завинаги. Духът ти живее в мен. Духът ти живее в мене и ще хваля винаги тебе. Духът ти живее в мене завинаги, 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 завинаги. Халелуя, аз не се боя. Ще живея завинаги с Христа. Халелуя, няма да съм сам. Аз съм в тебе, в твоята ръка. Твоята ръка съм. Алелуя, съм в теб сме. Можем ли всички заедно да кажем? Ти взимаш плановете на врага и обръщаш добро. Ти взимаш плановете на врага и обръщаш добро. И обръщаш добро. Ти взимаш плановете на врага и обръщаш добро. И обръщаш добро. Ти взимаш. Ти взимаш Плановете на врага и обръщаш добро. И обръщаш добро. Ти взимаш. Ти взимаш плановете на врага и обръщаш добро. И обръщаш добро. Ще
ще видя с победата, ще видя с победата. Боже, битката Твоя е. Атаки срещу мене ще успеят. Атаки срещу мен ще успея. Живо. Власт и мрака върху мен, моя Бог. Моя Бог в мен ще тържествува. Моя Бог не ще се провали. Моя Бог не ще се провали. Моя Бог. Моя Бог не ще се Можем ли отново да кажем? Атаки срещу мен ще успеят. Атаки срещу мен ще успеят. Няма власт и мрака върху мен. Няма власт и мрака върху мен. Моя Бог. Моя Бог в мен ще тържествува. Моя Бог. Моя Бог не ще се провали. Моя Бог. Моя Бог не ще се провали. Ще видя с победата, ще видя с победата. Боже, битката Твоя ще видя с победата, ще видя с победата. Боже, битката Твоя ще видя с победата, ще видя с победата. Боже, битката Твоя ще видя с победата. Ще видя с победата. Боже, битката Твоя е. О, издигни го сега, издигни го, извикай към Исус тая вечер. Той е нашата победа. Извикай към Исус. О, Боже, издигаме Те, величаваме Те, хвалиме Те. Ти си победата ни. Ти си за нас победа, Ти си за нас благословение, Ти си за нас пробив. Извикай към Исус тая вечер. Победата Ти принадлежи и победата е вътре в Исус Христос. Тя е част от Тебе. О, благодаря Ти за победи, Боже. Ето сега издигаме всяко место, което е пусто и безводно, всяко място без пробив, всяко място без победа, всяко място, което е болно, всяко място, което е наранено. Молиме Те за победа сега, молиме Те за кръвта на агнето, защото Вие го победихте, казва, чрез кръвта на агнето и чрез словото на Вашето свидетелство. Вие го победихте чрез кръвта на агнето и чрез словото на Вашето свидетелстване. О, ние свидетелстваме тая вечер, че Господ е победа за нас. Той е, който ни извади от кълта, от погибелта. Той, който прости греха ни, Той, който ни очисти, който ни освети, който направи пробив за нас, който ни даде нов живот за бъдеще и надежда. Благодаря Ти за пробиви тая вечер. Благодаря Ти за кръвта Ти, която носи победа. Благодаря Ти за кръвта Ти, която носи победа. Благодаря Ти за кръвта Ти, която дава победа. Благодаря Ти, благодаря Ти. В това време приемаме победа за всяка сфера. Приемам победа за всяка сфера. Приемам победа за сфери, в които има недостиг, в които има слабост, в които има немощ. Приемам победата на Исус, защото Той я направи веднъж за винаги на кръста на Голгота. А моята роля е само да я приема. Само да я приема. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти за победи. Благодаря Ти, Господи, за това, че Ти остави славата Си в небето, дойде, прие човешки образ, умря за нас на кръста и на третия ден възкръсна. Благословено да е името Ти, благословено да е името Ти. Славен и достоен цар си, славен и достоен цар си. О, величаеме Те, хвалиме Те, издигаме Те и Ти благодариме. Благодариме Ти за тая вечер, Исус. Благодариме Ти за тая вечер. Славен си, Господи. Бог да Ви благослови. Можете да седнете. Слава да бъде на Господа. Благодаря и на хвалителите. Може да седнете. Искам да Ви кажа, че за мен е привилегия да стоя на това място и да хваля и да издигам Исус. О, велики и мощен е Господ. Това, което ни предстои е да влеземе в Словото. Нямам търпение да поканя брат Трайчо, който ще ни послужи с Божието Слово. Искам да ти кажа, че Господ е, който действа на това място. Отвори сърцето си и вярвай. Той е, който ще те употреби мощно тая вечер. Слава да бъде на Исуса. Може ли да го окуражите, докато се качва? Бог да Ви благослови. Слава на Исуса. Халелуя! Добър е Бог. Достоен и свят е. О, благословен съм. Наистина да
преживяваме Божието присъствие. Без Неговото присъствие ние сме като сухи кости. Приличаме точно на тези сухи кости, когато трябва да се изговори слово върху нас и ние приличаме по някой път на тези сухи кости. Но когато идва Неговото присъствие върху нас, ние се наслаждаваме и си спомняме, че пророчеството ще се изпълни. И ние вярваме, че това, което е пророкувано от вековете, ние ще го видиме. И вярваме в пророческия дух, който се движи, защото е писано в Деяния на апостоли, че ще се изпълним с духа. И какво ще направим? Ще пророкуваме. И старците ще виждат видения. Така че ние се движиме в това пророческо помазание. Амин. Не знам, но толкова силно Божието присъствие, че не, че не може да тръгнем, но е наслада за мен. И вярвам, че това, което Господ ще направи, е за благословение за тялото Христово. Защото когато се проповядва Божието Слово, то се проповядва с една единствена цел. Да достигне до повече хора. Това, което Бог ни дава като шанс, като възможност да изговаряме Божието Слово, точно това. Да разберем, че това, което Бог ни дава, то не трябва да е скрито, трябва да е изявено. Амин. И в Исаия 61 глава казва така: Духът на Господа Йехова е на мене, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме е да превържда съкрушените сърца, да проглася освобождение на пленниците и отварянето затвора на вързаните, да проглася годината на благоволението Господно и деня на отплатата от нашия Бог, да утеша всички наскърбени. Амин. Знаеме, това слово често пъти се проповядва и се говори за него, но ние знаеме, че това е времето преди Исус. Но тук се говори за помазаника, тук се говори за времето, когато Израел беше в плен. Юдеите бяха в плен. И това е около 8 век преди Христа, по времето на управлението на вавилонския цар Кир. И непосредствено след завръщането на юдеите от вавилонски плен. И така започва стиха: Духът на Господа Йехова е на мен. И виждаме следните стихове как идва освобождение. Не само, че Духът е върху нас, но Той ни дава сила и да изговаряме, за да може да дойде свобода. Амин. Виждаме в това слово, че има сила. Но знаете ли кое бих казал по този начин, че най-трудното нещо е да чакаме. И ние виждаме, че това пророчество е около 8 век, но Исус още не се появява тогава. Но се говори, че Той е дошъл да освободи. Той е пророкувано. Пророчеството ни следва точно тогава, когато трябва да се сбъдне. И ние виждаме по-напред, че това слово е силно и ние вярваме в това, че Той може да направи своя избор. И в Исаия 61:10 казва така: Ще се веселя много в Господа, душата ми ще се радва в моя Бог, защото Той ме облече в одежди на спасение, загърна ме с мантия на правда, като младоженец, украсен венец, като първосвещеник, като невяста накитена с украшения. Защото както земята произвежда растенията си и както градината прави да расте, посятото в нея, така Господ ще направи правдата и хвалата да израснат през всичките народи. Амин. Най-силното оръжие е, когато живеем в правда, хвала и израстване. Във времето, когато чакаме пророчеството, едно от елементите е да живеем в правдата. А ние знаем кой е бил праведен, нашия баща Авраам. И знаем, че когато хвалим Бог, ние прославяме Неговото име, но израстваме докато чакаме това пророчество. В Исаия 61:6: А вие се наричате свещеници на Господа. Ще ви казват служители на нашия Бог.
виждаме как се разширява всичко от това с една единствена цел. Да разберем, че ние сме служители не само в Стария завет, както е било пророкувано, но и в Новия завет. Вижте какво казва 1 Петрово 2.9. Но вие сте избран род, царство свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява добродетелите на този, който ви призова от тъмнината в своята чудна светлина. 61 глава говори, че те са в робство, но Бог иска да ги изведе от Вавилон, за да може да поженат това благословение, което е в пръстни съдове. Амин. И ние знаем, че само в Стария завет не се говори за Израел, но ние знаем, че благодата Исус даде достъп за всеки един от нас. Амин. Бог ни избира, за да чуем това послание, да достигне и до нас. Най-важното е, че Бог дава достъп на всеки народ да може да приеме. Благословени ли сте? Всеки роб има дистанция от свобода. Той се е примирил с тази атмосфера. Всеки роб се примирява с тази атмосфера, която му се предлага. И той е зависим, докато не дойде някой да го освободи. Никога не се съгласяй с твоето робство. Никога не се съгласяй с състоянието, което си сега. Защото словото, което го говори Исаия, го говори, че той е дошъл с една единствена цел. Да развърже. Реално ние буквално не сме вързани. Но вътрешно, в старото естество, в стария Адам, ние имаме грешно естество, което не ни приближава до Бог, ни отдалечава. И затова не трябва да се съгласяваме с тази свобода, която е в робство. Всяко нещо ти предлага този свят като атмосфера, да се чувстваш добре. Но вижте какво казва Божието Слово. Силата на Словото е, че то ще се изпълни на времето си. Вижте какво казва Лука 4 глава от 13 стих. И като изчерпа всяко изкушение дявола, се оттегли от него за известно време. Тук е времето в пустинята, когато Исус беше изкушаван и се борише с Исус. Но разбираме, че в тази борба Исус побеждаваше и виждаме, че неговата сила вече беше изчерпана. И виждаме Исус след това къде се връща. А Исус се върна в Галилея с силата на духа и слух се разнесе за него по цялата околност. И той получаваше по синагогите им и всички го прославяха. И дойде в Назарет, където беше отгледан, и по обичая си влезе в синагогата в съботния ден и се изправи да чете. Подадоха му книгата на пророк Исаия и той като отвори книгата, намери място, където пишеше: Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на бедните. Изпратил ме да проглася освобождение на пленниците. Амин. И проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените. Амин. Изпълни ли се това пророчество? Изпълни се. Къде? В ушите им. Ще разберем по-надолу. Искам да ви обърна вниманието върху 20 стих. И като затвориха книгата, върна я на служителите и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. За да бъдеш отворена книга, не спирай да служиш на Бога. Ние сме отворена книга, която всеки ден се прочита. Чрез нашия живот. Дори пророк Исаия да не беше в това време, това пророчество се изпълни. Не се разколебявай да изговаряш Божието Слово, не се разколебявай да пророкуваш, защото когато пророкуваш, то трябва да се изпълни. И ние го виждаме как Исус го прочита. Това е много време след пророк Исаия. Дори да говориш Словото, то първо трябва да остане живо в тебе. Всяко Слово идва в теб и остава живо чрез теб за поколенията. Исус мисли за всяко поколение, което е след нас. Дори когато не виждаме отражение, ние трябва да вярваме, че това, което Господ е казал, то ще се изпълни. И започна да им казва: днес се изпълни това писание в ушите ви.
Ние знаем, че пророците чуват Божия глас и пророкуват не в очите, а в ушите, за да чуят, да достигне благата вест, да може да се разпука всяко притеснение, да може всяка стратегическа атака на дявола да падне пред нозете на Исус. Пророческото слово е най-силно, когато се изпълнява на времето му. Вижте какво казва Римляни 10:17. И така, вярата е от слушане, а слушането от Христовото слово. Амин. Продължаваме. Силата на словото е да чакаме Господа. Исаия 40:31. Но онези, които чакат Господа, ще подновят силата си и ще се издигнат като орли, ще тичат и няма да ослабнат, ще ходят и няма да се уморят. Трябва да дочакаме Господа. Колкото и трудно да ни изглежда, има сила за тези, които чакат Господа и трябва да подновят силата си като на орлите. Може ли да дадеш слава на Бога за това? Че Той ще те поднови докато чакаш. Много хора искат да се отделят и да не чакат Господи. Казват, Бог ще поднови силата ми. Но Исаия говори нещо важно. Че докато чакаш, ти ще се подновиш. Защо дявола иска да ни отдели от Божието Слово? Него не го е страх, че ще си изпълни Словото. Дявол не го е страх, че ще се помолиш или ще четеш. Него го е страх, за да не се изпълни това, което ще чуеш. Него го е страх, когато чуем гласа на Бога, Библията казва да не закоравяваме сърцето си. Много е важно, когато чуем Божието Слово, да отворим сърцето си. Знаем, че дявол изчерпва своята сила. Когато чакаме нещо от Господа и когато влизаме в духовна борба, дявола има своя лимит. Но знаете ли кое е най-важно? Че когато си изпълнен със Святия Дух, точно тогава ти ще дочакаш помазанието на Бога, ти ще дочакаш пророчеството и ще бъдеш отвързан от всяка ситуация, защото ти си царство свещенство. Ти си избран род. Род, който е определен от Бога. Словото не е само за Израел. Словото и за невястата. Словото и за тези, които бяхме отхвърлени. Исаия 40 глава. Утешавай народа ми, казва вашия Бог. Говорете по сърцето на Иерусалим и извикайте към него, че времето на робуването му се изпълни, че беззаконието му се прости, защото взе от ръката на Господа двойно за всички грехове. Гласа на един, който вика, пригответе в пустинята пътя на Господа. Права направете степента, пътеката за нашия Бог. Ще свърши всяко закоравяване, ще свърши всяко притеснение. Всичко, което дявол откраднал, Бог ще го възвърне стократно. Защото победата е в кръста. Победата е в този, който е платил. Победата е в този, който ни е изкупил. Той е нашия изкупител, но трябва да направим път. Исаия направи път за помазаника. В Исаия 7:14 казва, че девица ще зачне и ще роди син. След колко време го разбираме? След 1000 години. Но новата имената му е Емануил, което значи Бог с нас. И ние вярваме, че Бог е с нас. Ние вярваме, че Бог няма да ни остави. Ние вярваме, че Бог няма да ни остави и няма да ни забрави. Той е изкупителя. И знаем, че Йоан Кръстител прави път. И той казва, аз се смалявам, а той да се възвишава. Силата на пророчество е ти да се смаляваш, а той да се издигне. Защото той говореше на хората за това, което ще се случи. Бъди тази прочетена книга за окаяните. Ние сме достъпа за тези хора, които са отделени от Бога. Често пъти си казваме, ние не сме избрани. Божия план не е за нас. Искам да ти кажа тази вечер. Божия план е и за теб. Ти имаш право да изговориш Божието Слово на тези, които са вързани, тези, които са притеснени, тези, които нямат надежда. Божието Слово ти дава възможност.
Вижте сега какво казва 40 глава. Тревата изсъхва, цветът окапва, защото диханието Господно подухна върху него. Наистина народът е трева. Тревата изсъхва, цветът и окапа. Но Словото на нашия Бог трае до века. Единственото нещо, което ще трае, това е Божието Слово. Ако чакаме Господа, това ще трае в нас. Каквото и да изсъхне в този свят, каквото и да се изпари в този свят, едно единствено нещо ще остане. Тази книга на закона да не се отдалечава от живота ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш правилно според нея. Исаия 55. Така ще бъде Словото ми, което излиза от устата ми. Няма да се върне празно при мен, а ще извърши волята ми и ще благоуспее в онова, за което съм го изпращал. Самата увереност, която Словото ни казва, че всяко нещо, което е изговорено, ние го виждаме. Първото нещо е нашето свидетелство за това какво е направил Бог в живота ни. Изпрати писмото на живота, за да благоуспее. Ти не си празно писмо. Ти си живото писмо, което живее в теб. Това, което правим, го правим чрез Божия дух. Амин. Ти си Божията книга, която пишеш за поколенията след теб. Може да звучи странно, но живота, който Бог ни е подарил, той е подарък. Ние не служим за себе си. Служим за този, който ни е повикал. За да известим. Кое да известим? За пленниците, които са окаяни, които са разочаровани. Ние нямаме сила чрез себе си. Имаме сила чрез този, който ни подкрепя. Имаме сила чрез този, който е в нас. Този, който е казал, ти ще бъдеш. Ти си моя възлюбен. В теб е моето благоволение. Той е благоволил в нас. Амин. Както пастор Младен казва, да не стане много старозаветна проповедта, влизаме в Йоан 14:26. А застъпникът Святия Дух, когото Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз не давам както света дава. Да не се смущават сърцето ви, нито да се боите. Единственото нещо, което ще ни помогне, това е Святия Дух. Силата на Святия Дух живее в нас. Ние сме отражение. Ние сме тази светлина, която казва Матей. Ние сме град поставена високо. Тази светлина няма да се укрие. Запомни и го приеми като сила в живота ти. Тази светлина няма да се укрие. Ще дойде на времето му. Ще дойде пророчеството на времето му. Ще дойде светлината на времето му. Ще дойде радостта на времето му. Купнежа ще дойде на времето му. Единството ще дойде на времето му. Любовта му ще дойде на времето. И във всичко ще вършиш, ще благоспяваш. Писано е Словото. Той изпрати този утешител, за който днес ние говориме. И той е застъпник. Във всяко нещо ще се застъпи за нас. Вярваме ли го? Разбира се, че ни трябва и пример за всичко това. Както Исаия говори в това пророчество, ние виждаме, че се изпълни. И аз дълбоко вярвам, че това ще следва повярвалите в Неговото име. Еремия казва 29:11. Защото аз знае мислите, които мисля за вас. Заявява Господ. Мисли за мир, а не за зло. Да ви дам бъдеще и надежда. Виждаме, че плана на Бог е и за бъдеще, но и за надежда. Той изговаря думи, които са не кратковременни, не сухи. Той ни приличава като дърво, което е посадено край потоци води. Не е сухо, но е между водата. Знаеме, че Словото на Бог преминава точно така. Освежава, развързва, променя и дава живот за бъдеще.
тогава ще ме призовете и аз ще отида и ще ми се помолите и аз ще ви послушам. Не спирай да се молиш. Ти си тази отворена книга, която ще донесе промяна за някой живот. Точно тогава, когато си изгубил надежда и бъдеще, точно тогава идва Словото. Идва като този застъпник, утешителя. Не само, че е сила Святия Дух, но и утешител, ходатай и печат. Продължаваме в Лука 4 глава. А Исус се върна в Галилея с силата на Духа. И слух се разнесе за Него по цялата околност. И Той получаваше по синагогите им и всички го прославяха. И дойде в Назарет, където беше отгледан, и по обичая си влезе в синагогата в съботния ден и си справи да чете. В Лука 2.19: а Мария спазваше всички тези думи и размишлявате за тях в сърцето си. Тук е една съпоставка, когато трябваше да посветят Исус в храма. И те размишляваха според закона във 2 глава на Лука. И имаше там един свещеник, който трябваше да дочака това пророчество. И това е Симеон, който е видял Месията. В Лука 2.25. А Иерусалим имаше един човек, име Симеон. Този човек беше праведен и благочестив и чакаше утехата на Израел. И Святия Дух беше на него. На него му беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господния Христос. Бог извести ли за това, което ще се случи? Дочака ли го Симеон? Дочака го. Видя ли силата? Видя ли помазанието върху него? Това, което Святия Дух ти открива, то няма да бъде далече от тебе. То ще бъде вътре в тебе. И ти си буден. Ти си трезвен заради това, което е в тебе. Всяко нещо започва от храма. Исус беше посветен в храма. Къде прочете Исаия 61 глава? В храма. Всичко започва от храма. Да, разбира се, че Бог ни извежда на всяко място, между различни хора. Но твоето посвещение започва от храма. А Библията казва, че ние сме храм на Святия Дух. Ние не сме само етикет, а ние сме запечатани със Святия Дух. Често пъти ни определя този свят като нещо, което не е потребно. Но това, което е в нас, е най-ценното. Това е силата на Святия Дух. Вижте какво казва Деяния на апостоли. И те всички се изпълниха със Светия Дух и започнаха да говорят други езици, както Духът им даваше да говорят. Ти си в числото на помазаните. Святия Дух се разширява, когато чакаш Святия Дух. Той иска да докосне твоето тяло, твоя ум, твоето сърце, за да ти каже, че има сила в тебе. Амин? Не знам дали усещате, но Бог прави нещо на това място. С това ще приключа и вярвам, че това, което е изговорено, има сила в него. Като заключение на всичко това, така трябва да служим, за да се разнесе слух за спасителното помазание. Така трябва да очакваме Месията. Така трябва да говориме, за да се разнесе този слух във всички поколения. Както Израел имаше нужда да бъде изведен от това робство. Така имаме нужда ние да бъдем изведени и да дочакаме Спасителя. Да дочакаме всяко пророчество, което днес го живееме. Ние ще видим всички чудеса на Бог. Ние ще дочакаме Исус. Ще го видиме такъв, какъвто е. Дочакай спасителното помазание. Дочакай Христос Спасителя. Дочакай го, защото Той ще те награди.
Наградата е голяма на небето. Може ли да си справим? Благодарим ви, че Боже, изгледахте това послание до край. Ако съдържанието ви е харесало, можете да се абонирате за нашия YouTube канал. Бъдете благословени!